Как изглежда работния ми ден? Било то в студиото, в радиото. Работният ден, аз ставам рано, аз съм ранобуден. Лягам рано и ставам рано, винаги. Опитвам да пазя някаква хигиена на ушите, почти не ходя на концерти. Ако ходя на концерт, ходя с тапи. Това само искам да го сложа като една скоба. Ставам сутрин някъде между 6.30 и 7. Оправям се и газ на работа. В радиото съм до някое време, зависи от натовареността и събитията, и обикновено след обедите поемам тук вахтата и вече много зависи. Но повече от 4-5 часа не мога да работя ефикасно без почивка. Макар че е много опит, от гледна точка на тренирам с ножите товар, до 2 часа мога да ги натоваря доволно, но не знам какъв резултат ще излезе. Така, затова гледам да работя. Кеф ме, бачкам, спирам, така е, това е. Експериментирането с барабаните. Там най-много обичам, защото може много големи комбинации да се правят от звуковете. Аз съм от хората, които не се страхувам да добавям семпли към звука. Дори много често си играя. Не, разбира се, оставам голям процент реален звука, но едно 20-30% е хубаво понякога заради някакви. Там най-много мога да експериментирам с барабаните. Това бе, може би, най-любимата част, като започна. После вече при китарите и горе-долу нещата знам какво искам да направя и нещата са безкомпромисни. В главата са ми как звучат конкретни осилователи и откакто ползвам кемпера, нещата са много удобни. А, не, значи готов микс не съществува. Значи един микс просто трябва да го оставиш в един момент, това е. Защото утре ще дойдеш, ще чуеш и почва едно безумно си дигна касата с 2 децибела. На другия ден, много е силна тази каса. Ще пуснеш колата на някой приятел. Тук точно е много. Дай да го приберем. После дойдеш на другия. Не, много се прибра и това е просто един безкрайен процес. В имен казваш край и това е. Преимуществата... Какво да кажа? В интерес на истината с тази конзола вече ползвам от колко горе до 5 години работа с нея. Преимуществото, ще кажа една дума, е шума. Директно го казвам. Шума. По невероятен начин ми прави сигнала да звучи наистина. Думата жив, не знам дали е най-точната, но да го прави по някакъв начин сатуриран, което всеки друг интерфейс и някакви стандартни микрофони предусилвателчета няма как да го направят това нещо. Тук мога си позволя, тя е с 70 децибелов гейн по вход, което е разкошно. Мога си позволя да натисна пада и да усила гейна, така че стрелката на вълметъра да ходи наистина много в червеното. И от 3 изхода да си регулирам сигнала към конвертор и да получи един още на входа много красив и различен звук. Много хубаво звучи не само за барабани, за вокали, и за китари, и за всичко. Много обичам. Въпреки, знаете, че имам и доста други преампи, но това е, много обичам как работи. Истинска машина. А как именувам сесиите? Аз винаги, когато почвам да траквам, защото обикновено при мен процесът е музикантите идват да се запишат всичко, т.е. те идват с някаква идея в глад и тук почваме. Работа на принципа. Първо правя един референт трак или клик трак, който по метроном много държа да се свири много ритмично. Обикновено от китариста се прави, по някои вокали маркират и свирва се. По този трак аз си го кръста си го референт трак. По този трак правя една тръм сесия и записваме барабаните по нея. Не обичам да се свири заедно. Не може да стане толкова ритмично и добре. Самите музиканти, поне повечето с които работя, малко са стрескат от метронома. Сега напоследък почнаха да се учат хората, защото и вкъщи свират, но като цяло в началото беше много трудно да ги научи по метрономта. След което е сесията кръста дръмс. Записвал съм барабаните. След това кръста сесията бас. Записвам баса. След това е с кръста гитара. След като съм приключил с това нещо, почвам да ги пиша по дати. И тук е много интересно. Всяка корекция, която направя, е права по дата. Примерно днес, ако е дата, да кажем, 8, пише 8.05.2017. Ако направя някаква корекция, пише 9.05.2017. Има случай, микса го приключвам на дата 15, обаче сесиите са ми с дата 28, примерно. Но обаче знам, че 28 е последната дата. И така никога не бъркам. Това са ми микс сесиите, говоря. Когато едитвам си ги кръста, voice edit, примерно. И така, всичко отделно. И накрая микс по дата. Така няма как да объркам. Поне аз така работя. И
Едно време ги правих ново 01, ново 1, 002, това преди 10-15 и почва някакъв какво ли, кое последно си, откакто съм си ги степенувал, така няма проблем. Така. Аз имаше един период, много се влиях, исках моите миксове изобщо, това, което записвам, всичко да е много силно. После в един момент това нещо спря да ме вълнува и да ви кажа, последните години изобщо не ме вълнува. Който иска, има копче за усилване, отиваш, усилваш и слушаш. За мен трябва просто да звучи добре. Това е най-важното. Няма значение колко е силно, колко ли е тихо. Трябва да звучи добре. Обикновено, когато работя по-голема продукция, работя и с чужди мастеринг инженери, това, което ми пращат, мен удовлетворя. Не съм сядал дори да си правя сметка да го меря колко показва. Изобщо не ме вълнува. Звучи ли окей, окей. Това е. Просто. Трябва да звучи. Аз имам следното мнение, това си мое мнение. Няма универсален тон режисьор, звуков инженер и така. Човек се профилира. И това профилиране, според мен, зависи точно от това, което слушаш. Абсолютно съм сигурен, почти мога да споря със всеки, че човек, който слуша, както мен, аз слушам твърда музика, основно, почти изцяло, слушам твърда музика, няма как аз да седна и да направя нещо, което в момента е актуално и върви, да кажем, по тиновете, които слушат, някакви такива, нали, тип криско музики, такива неща. Аз няма как да направя, защото аз не я усещам, аз не я слушам, аз не я разпознавам. Моята слухова представа не знае как трябва да направи това да звучи така, че да звучи добре. Тоест, мен ухото може да ми е тренирано, мога да го направя микса, да няма някакви вътре батални истории, батални кървави сцени, но няма да звучи така, както ако човек, който слуша хип-хоп музика, примерно и работи такава музика. Аз слушам твърда музика и там слушам, цял живот слушам твърда музика. Още от края на 80-те съм почнал да слушам Queen, Metallica, Pantera, Sepultura и така нататък. Все по-твърди банди, Dead. И аз това слушам. Тези, плюс това следа работата на самите, аз им казвам големите, защото те не са големи, Анди Уолъс, Колин Ричардсън, Анди Снип, аз следа те какво правят. И аз попивам това, което те правят, защото това са еталона за мен в нашия бранш, специално за този стил. Ето и те работят конкретни стилове музика, аз също така опитвам да работя. Затова музиката, която слушаш, е много важно. И на студенти съм казвал, и на приятели, и на групи, когато който иска дори в домашни условия да се занимава с нещо, хора, слушайте музика, създавайте си слухова представа. Не можеш да седнеш и да направиш каста рокаджиска, ако ти не си слушал при това тонове рокаджиска каса да направиш. Не можеш да направиш хай-ген китара, ако не знаеш как звучи една меса, ако не знаеш как звучи едно пиви и какво можеш да му изкараш. Те са корено различни характери. Или един енгъл, примерно. Или моето любимо Лени. Аз обожавам звука на Лени. Тоест, до така степен вече съм натрупал, че като чуя много пъти дадена песен, съм схващал басове и после влизам и намираме с какво е записано. Познавам характера директно на усилвател. Скоро имах с един мой колега такъв спор и той, да, просто към човек, това със сигурност EVH. EVH 51-53. Намерих в YouTube как записат EVH 51-53. Просто слушането на музика е невероятно нещо. И аз съм на вълни и това съответно много ми влияе. Понякога минавам във вълна, която почвам да слушам много крайно твърди неща и това съответно веднага рефлектира върху работата ми. Това, което правя в момента, смесвам или още когато го записвам и го подготвям да го продуцирам като звук, търса да направя, нали, това, което слушам в момента. Ако съм на някаква друга вълна и слушам малко по-друг тип рок музика, веднага рефлектира върху това, което работя. Това съм го забелязал и след време, като си ги пусна неща и си спомням, че по това време, ако съм слушал на вълна, така последно помен беше, бях преди може би 7-8 години, бях много луднал на вълна Evergrey. И слушам сини хуи, Evergrey, невероятни вокали, мъжки, с сини хуи, големи ревърби, дълбоки, изобщо всичко е много. И аз почнах да тръпам някакви луди ревърби върху барабани, върху всичко. И това винаги после минах на някакви други неща, които са много по-изсушени и по-арогантни, като звук, по-чуково. Всичко изсушавам веднага. Затова в какъв момент ще ме свари изпълнителя, какво слушам, това много влияе на... Но винаги ако бандата е някакъв стил, който не е много познат, защото рок музиката е много широко понятие, винаги гледам да послуша малко поне от музиката, която ако не я познавам толкова добре стилово, примерно Doom Metal, аз не съм чак толкова голям фен на Doom, пускам и слушам Doom и работя Doom.
и горе-долу, за да мога да добия представа за стилистика. Защото стилистиката е важна. Хубаво да експериментираш, но все пак има някакви граници и норми, които трябва да направиш. Това е. Аз виждам, че те са си насочени още в момента, в който наприемен изпит. Те, и питам, каква музика слушаш. Той като ми отговори, че любим му изпълнител, примерно, е да кажем Snoop Dogg. Той няма как този човек да почне да работи и да ми записва, примерно, някоя тежка банда. Няма как да стане. Той не му скача вътре в сърцето. Да работи една музика, трябва да ти скача. Или обратно, той ако ми каже, аз съм от фен, слушам в момента, съм на вълна Cannibal Corpse, то човек няма как да ти запише Katy Perry. Нали? То няма как да стане просто. За мен аз така слагам нещата. Не, че аз лично съм нямал допир, аз съм експериментирал. Имал съм познати. Моля ти, искаме с твоя поглед, който работиш твърда музика, да направиш примерно поп-парче. И работя поп-парче, но съм сигурен, че един човек, който работи такава музика, ще го направи по-добре по рамките, нали, което се изиска стила. Сега аз може би, ако прилагам моите похвати, на които използвам, за да работя твърда музика, може би става пък интересно като звук. Това вече. Това е много относително, нали знаете, харесва ли се или не се харесва. Това е в крайна сметка най-важното. Ами, вижте, това е много относително, дали позволявам да си експериментирам. Ами, ако в момента чуя някакъв пасаж, абзац, който съм записал и нещо просто ми скимне на момента, веднага го захващам и го правя, експериментирам на часа. Друг път ми трябва повече време да навлеза, да послушам повече песента, но не ги щада да им покажа, ако имам някакво виждане. Тук може да се направи така, се изкриви гласа, тук може така да заглушим, да изрем такива чистоти, тук може да прекомпресираме, ще слоем примерно някакъв много голям дилей, ще го погребем този глас някъде или този инструмент. Не се страхувам, правя го на момента. Ако кажат окей, окей, ако не, не. Друг път, нали, аз имам някакво виждане, отварям си бележките, пиша си в протоколса бързо някаква бележка, че тук ще правя еди кво си, защото примерно времето лети, те са от друг град, трябва да си пътуват. Правя си, после когато правя микса, правя си моите неща и съответно им пращам. Те ако кажат окей, окей, харесвам, ако не, изрязвам, го байпасвам ефектите и се приключват нещата. Никакъв проблем. Но забелял съм, че повече път, че ако им покажеш на хората нещо интересно, те се съгласяват. Защото различното е готино. Човек е хубаво да е различен. Хубаво да бъде извън, ще използвам тази тежка дума, парадигма. Т.е. да няма, нали, да не е в нормите. Винаги е хубаво да. Аз затова не робувам много хора. Сега задължително ще дойде с най-скъпите чинели да те запиша, с най-скъпите барабани, с най-скъпите кожи. Няма такова нещо. Ако си търсиш интересен звук, и много пъти са идвали момчета, които нямат много скъп инструмент, но инструментът наистина е обгрижен добре и има наистина добър звук. Музиканта свири на него добре, без значение дали е барабани. Имал съм случаи, идват с стари чинели, комбинирани, които са изрязани, счупени един върху друг. И в крайна сметка правим супер нестандартно звучение, интересно се получава и е много по-котируем, отколкото слагаме стандартния, да кажем, аз много харесвам Сейбиан, един HHX, буф, слагаме, и той си звучи страхотно и край. И просто това е, няма рецепти по тази работа. Експериментирам на пълна воля. Никога не, че този микрофон е казано, че той е задушно най-добрия за том или за кик. Няма такова нещо. Може да се експериментира с някакъв друг микрофон, в някаква комбинация нестандартна, с кожа, без кожа, вътре, резонанс, навътре, вънка, няма. Звучи ли добре, това не е важното. Това е истината, звучи добре. Окей, супер е начин. Това е. Тук на интрото китарите трябва да са по-тихи малко, защото, да, много обичам един музикански лав, една идея по-тихи. Терминът на идея в музиката, само музикант може да знае какво значи една идея. Той няма мярка, не е константа. Една идея по-тихи, защото като влезе тук твърдата част, трябва да избухнат. Каквото и да означава това. Касата е малко силна. Може ли да се дръпне примерно половин децибел? Значи всички знаем, човешкото хо разлика под децибел, почти няма как да я чуеш. Така, някакви такива плацебо моменти, дръпнеш. Аз съм си правил експеримент, ще ме извинят. Намали това на лимит, така увеличи това, тук така прибири, тук ревърба е много, пращам същия микс. Тоест, експортвам го втори път и го пращам. Това съм го правил няколко пъти, после пращам го този микс. А, ей, това е. Е, браво, супер е, супер е, давай да го мастерираме. Това е толкова показателно за този плацебо ефект. Нали, народа вече тук половин децибел, там половин децибел. Това няма никакво значение. Това ще песента чака звучи като чук, няма някакви големи кардинални проблеми. Това другото всичко е въпрос на кус, казал, качето и си облизал, нали, знаете. Имаше една приказка. Та така.
Да, отказвам проекти. Първо, малко съм ограничен като време. Имам малка дъщеря и гледам, откакто имам, гледам основно и за нея да има някакво време. И почнах да си подбирам нещата. Общо взето, вижте как създал съм си някаква така моя си стратегия. Първо, когато идва тук да договаряме запис, първото нещо, което ми прави впечатление, то е косвено. Отношението, което идва тук. Съм казал, час в 11 се чакаме в студиото, ден събота, примерно. В момента, в който те дойдат в 11:30, за мен това е несериозно отношение към работата. Почти сигурно вече аз гледам негативно за тяхната работа. И обикновено, като ми дадат работата си, излиза, че наистина работата не е. По някакъв начин, дори по този начин, първо подхождам чисто психологически. Значи този човек, ако сметна, ще има 5-6 виждане, за да вършим парчето или 10, той всеки път, ако ми закъснее с по 30-40 минути, на мен това е време, което на мен не е ценно. Аз мога да го ползотворя за нещо друго, да ми се накъс. И аз съответно веднага справя някакви това, първо. Второ, ако е една песен, видя как е свирата, затова винаги, когато се свържат с мен по Фейсбук или по телефона, здрасти, еди, кой си ми даде телефон, искам да правя, скам винаги, пуснете ми да чуя някакво видео, но то лошо казва репетиционно, окей, пуснете да чуя. Или да, запис от някакъв клуб, няма значение, дайте да чуя каква е песента, която ще правим. Ако видя, че нещата наистина са на ниво, защото аз началото, когато прохожах преди много години, аз съм вече в бранша, се занимавам, може би от 14 години с тази работа, когато знам, че ще ми отнеме адски много време, ще си счупа мишката от едитване на барабани, Elastic Audio-то ще го разгуба от работа. Китарите ще трябва, имал съм този случай, признавам да ме изнат, тръгват, сега сващам и пресвирвам китари, пресвирвам басове. Нали? Те после се радват колко добре са станали. Съвсем искрено, добре, че не знаят кои сте, имал съм много такива случаи. Остави към китарата тук, защото ще дозаписвам, аз сващам и свирвам нещата, защото са толкова зле. Имал съм случаи буквално на барабанисти, разни поп-пънк стилове, съм нареждал каса по каса. Удар по удар съм едитвал и после искам, мамка му, защо не ги написах на миди, нали? Вече като видя само за какво става въпрос, и обикновено към момчета, вижте сега, потресете ме след 3-4 месеца, те обикновено бързат, ходят някъде, намират се, записват и нещата са шест. Но така, гледам, нямам толкова претенции и стила, но много гледам отношението на музикантите и как свират. Не може от стара Лада, така ще се, да стане да върви като Ферари. Няма как да стане. Докато едни музиканти, които може да не са много добри инструменталисти, на като видиш, че са, просто имат усети, нещата някак се случват. Но отношението е много важно. Много е важно. Това е. Със сигурност не съм работил поп-фолк никога. Аз за мен музиката е усещане. Всеки има право да слуша. Да, като той е чалгар, он е чалгар. Няма значение, аз предпознавам прекрасни хора, които слушат чалга. Това няма никакво значение. Те му казват за мен, ти си тъп, гнусен, миризлив металист. Нали? Та, по тази лойка, човек ако вземе са дили, всеки има право. Но аз лично няма да смеса музика, която не усещам. Поне малко. Казвам ви, експериментирал съм, но по някакъв начин съм я усетил, затова съм се съгласил да експериментирам. Но при нето по-фолк аз не усещам като музика. И това е много смешно. Те напоследък опитват да вкарват китари и барабани. Те пък милите хал-хабер се нямат за какво става въпрос. И все едно си представям първия ми зум ефект, процесор, песен и пет, как включат китарката. И джи-джи-джи-джи. Много е весело, просто е убийствено. Между другото, слушал съм записи, имаме колеги тук в Пловдив, включително работят много читаво. С живи барабани, с здрави с цигански оркестри. Хвала, аз не бих поел да работя работа, просто не усещам. Първо, българина като цяло неглижира работата с култура, нашата работа, дори един художник, който ще направи някакъв колаж или нещо в случая. Те какво ли си вика? Цъкаш два пъти с мишката и ми взимаш парите. Да, обаче не е така. Аз на мен също ми е доста трудно. Аз примерно съм се направил за мен някакви рецепти. Обикновено с групите, вижте какъв проблем. Голяма част от групите, с които се срещам, хората работят друго нещо, за да могат да си плащат един вид хобито да свират. Не можеш да бъдеш безмилостен. Просто те първо, че няма да дойдат. Второ, хората едва ли не работят друго, за да си плащат хобито. В България положението е такова. Поне с по-underground изпълнителите е така. Второ, сега, няма и как да вземеш малко, защото, примерно, как да обясниш на един човек, който вкъщи записва с интерфейс за 200 лева и микрофон, който струва 60 лева, как да му обясна, че аз тук само за да дойдеш да ти пусна гиер, т.е. да включа пулта, да включа компютъра, да включа софтуера, който е закупен, да впусна монитори, конвертори и така. Аз съм включил 5 цифрена сума пари, само за да мога да плейне сигнала. Тоест, нещата са и когато аз купувам техника или мои колеги, западните производители, те не ти казват,
ти щото си в Европа, в Източна Европа, в България, взимат и малки пари, но на теб техниката. Цената е същата като за всеки друг в Европа. Тоест, това е една така тема, която е много сложна. И правил съм компромиси, правил съм подаръци, продължавам да правя записи. Имам групички, които няма възможност, но виждам як потенциал или изпълнители. Абсолютно безвъзмездно съм правил неща. Много е труден въпрос. Първият досет в музиката. Аз свира на пиано от 7 годишна възраст. Съм се записан, свира на пиано при една учителка, Сашки Ескилия, в едно читалище. Това ме е първият досет с музиката. И когато станах четвърти клас, баща ми имаше Балкантон стари плочи Дио, имах касетки Балкантон Лосп, баща ми е стар рокъджия. И аз много I wanna be somebody, ей, тази песен не помна. Лосп, тогава много исках да науча да свира на китара. И нашите къде-къде, тук едно читалище близо до нас в Пловдив, казва се Кочо Чистименски, сега го смениха, Христо Геданов, никак, имаше уроци по китара и почнах свира класическа китара. И да, обаче класическата китара не е тая музика, която аз слушам на баща ми на плочите. Там постановки, пръсти, не е за мене. Аз исках да свира с перо. И така, постепенно и музиката така ме погълна, че седми клас, казах, кандидат съм в музикалното училище и се подготвих доста бързо. И приеха в Пловдивското музикално училище. И това промени целия ми път, изобщо като цяло. А това е много въпрос, който аз съм си го задавал и не знам как се озовах в интерес на истината. Губят ми се някакви периоди. Първи ми ясен спомен, с което се занимавах с записи, първи ми ясен спомен е, това говоря, средата 90-те. Малко след, може би, най-гладните години за България в този преход, след 89-та, баща ми намери от някъде един стар компютър, един IBM 486 с 16 мегабайта RAM и 40 няколко мегахерц процесор. И този компютър, тогава нито софтуер имаше свободно, интернетът беше един дайлъп с едни модеми телефонни. И много трудно. И тогава попадна един K-Clock и ми стана много любопитно. Един K-Clock, няма да забравя, K-Clock 4.0 мисля, че се казваше, да. И тогава за пръв път почна да експериментирам една стара Red Baiva с старата ми Пълдин електрическа китара. Включвам моторедбата в картата IBM-ска. Беше много трудно. После помна много трудно с връзки. Намерихме една Yamaha звукова карта. Сложих я на после първи ми компютър. Помна, помагах си летата, работих да си купа първата Pentium 3 хубава. 333 мегахерц компютър. Това беше най-бързия компютър на света, който съм виждал. Качих K-Clock 9, после излезна Sonar 104. Това беше направо върха на сладоледа и така постепенно почнах да се занимавам. И в един даден момент бях в музикалната академия, може би втори или трети курс съм бил. Това вече отдавна е. В който реших, че аз ще трябва да занимавам с тон режисура. Почнах да питам. В София тогава тък ми бяха пуснали тон режисорски специалности, специално в Нов български. Аз там записах да уча магистратура. И така постепенно реших да правя студио. Къде по мазе, къде с приятели, но в крайна сметка самичък. Реших да нямам ротации и постепенно почнах. Работил съм много неща и помагал съм на озвучители. И работил съм и към филхармонията съм записал и през годините помагал съм, почина стари озвучител Тони, Бог да го прости, ми е помагал и постепенно съм се мутал в шамарите, гледал съм, съучил съм се. После вече, аз когато съм съучил, нямаше YouTube и такива неща. Всичко проба грешка. Беше много трудно. Много трудно. Няма информация. Четяхме някакви учебници, през имене някой донесе от някакъв World Art of Recording или нещо от този тип и изяждаш го наизуст, всякакви схеми на запис на микрофони. И така постепенно човек навлиза в нещата и почва да трупа опит. Проба грешка, проба грешка. Сравняваш, правиш нон-стоп. Това е много далече от това и така. Първи опити, това е. Тавани, мазета, репетиционни. Свирил съм в групи, там много опит съм трупал като звучение. Ефтини барабани, ефтини кубета, обаче трупаш как звучи, как и така, постепенно. Не знам, в един момент просто не мога да кажа кога, как се случих точно нещата. Но казах, хареса ми и с това се занимавам. Да, що да не. Слушам. Аз много слушам в колата радио, обичам националното радио. Слушаме, що да не слушам. Слушаме. Мога да си сложа някакъв бутон
на някакъв такъв автоматичен режим и просто музиката минава. Но когато трябва от нещо да попия и да открадна като идея, да си създам суховата представа, не мога. И забелязах, че обикновено музикантите, които и групите, които са ми любими, задължително звука трябва да ми е на ниво. То може би няма и друг начин, ако се занимава с професионално. Защото аз трябва да попия това, което са направили. И няма. Тоест, говорил съм с музиканти, тях не ги бърка записано на телефона някакво демо. Аз не мога да се изкефа, да оцена на 100% парчето. Не мога на 100%. Мога да го оцена, но не на 100%, както ако песента. Ама това е много важно. Според мен и в готвенето и всичко е така. Нали? Как ще ти презентира дадено нещо, това е много важно. Как ще изглежда. Защото сега и най-добрите песни, сега съгласете са Битлз, абсолютно епохално явление в човешките истории. Нали, ако почнем. Ако им чуете акордите и после, след това всички, които са им правили кавъри, са звучали в пъти по-добре от битлския кавър. Нали, поне чисто технически. Обаче, аз си представете Битлз с този звук, ако до 21 век и ги направят нещата, тези песни. Няма да е същото. Колкото и да са гениално направени. Просто няма да е същото. Вижте, аз според мен е колкото повече, толкова повече. Не, човек обича така окото да е пълно. Както казваше в Хитър Петър, на Страдин Ходжа, кой вика, от бул глава не боли много. Димек, като имаш много, можеш да експериментираш, да тестваш. Аз мисля, че няма рецепта и няма някакъв баланс 50 на 50, 60 на 40. Има неща, като изцяло in the box ги работиш и си стават прекрасно. Има неща, които просто те човърка да миниш през някое външно устройство, да ушумиш нещата, да ги посатурираш, да ги понапудриш, да ги върниш. Но според мен такъв баланс 50 на 50. Може би, ако имам толкова много гир, който да може да им покрие нуждите за един масивен микс от един съвременен сет барабани, китари, вокали и някакви други неща, може би бих се пробвал изцяло да работя налогово, но според мен компютъра помага и то с хубаво помага. И аз му се доверявам много добре. Плюс това съм забелязал, аз съм от хората, които много обичам да си играя с този плацебо ефект, който хората си мислят, че чуват едно, а всъщност друго. Много пъти, ще дам пример, пресен, много харесвам тъмно-синия 11.76 компресор на Slate, който имитирам. От тази серия те има един светло-син и тъмно-син, който е в пакет. И той Slate пише, той така е направен, че нарочно е домодифициран от програмистите, за да може да звучи модерно. И наистина, ако работи с 11.6 хардуера, всъщност той няма нищо общо по звук с тоя. Ма на мен тоя цифрове ми харесва повече. Тоест, какво сега? Да си крива душата само, защото има 11.76, да вратна през него, при положение, че той на мен тъмно-синия, особено за ударни, звучи пократително добре. Просто звучи му, говоря за акустични барабани. Аз електронни барабани нямам почти никакъв опит. Аз им викам плюкалки на тях и не се занимавам. Направо като ги чуя и косата ми се изправя. Аз съм свикнал да слушам кашона да звучи поп-поп. Да слушам каста, кожата, скърцането на педала. Това е различно. И затова случай на мен, случаето работи по-добре това. Няма рецепт. Няма рецепт. Максимума и ответи. Пак ще кажа. Аналоговите симулации, аз лично за мен много ги харесвам. Плюс това, те ти дават достъп до нещо, което много хора може изобщо да нямат да опитат да стигнат до това нещо. Аз ги обичам. Харесвам ги всичките бутони, които шумяват. On-off, нали, включват и 50 херца трафовата мрежа или 60 американската, ако е, нали, прецъкванията и така. Аз ги обичам. Аз обичам, оставам ги включени, обичам да шумат. Накрая си играя преди микс да моторизирам, където няма тракове, за да изчезне, защото иначе микс става много. Ама повярвайте ми, в една истинска среда, където са записани искани китари и барабани, това не е проблем. Предполагам, че при цяло записани дигитални тракове някои хора предпочитат да ги изключват, обаче в случая аз попитам да са включени, защото аз работя с истински гир и толкова този шум на мен ми харесва. Един кабел може да вкара много повече шум, който не е хубав. Тъй, че нека да го има. Работят, за мен работят. Любими плъгин с аналогова симулация. Интересен въпрос. Значи, единия, който се сещам веднага, това е Pultec EQ-то на UID, на LAT. Много обичам този еквилайзър. Направо може да го видите почти на всички мои субгрупи и разни, където си групирам инструменти, винаги го слагам. Работи страхотно.
Много обичам, примерно, на крамър тейпа, където е точно бутона, където да си ушумиш нещата. Обикновено го пържа много здраво. Харесвам го как работи. Особено в някакви хай-ген китари, повярвате ми, този шум по никакъв начин някакъв чуе, но той дава цвят и го харесвам. SSL Channel е един плагин, който е страхотен, и там бутона също, който е за аналогова симулация, всъщност то, който вкарва този шум, също работи добре. Но Pultec-а май, като се сета и на крамъра, съм най-най-най впечатляващо ушумяват прекрасно нещата. И какво да кажа? Обикновено аз съм на принципа минимализма, мен ме привлича, т.е. как да обясна? Както казват разни хора, много, много, много умни хора, казват, че гениалността е в простите неща. С една дума, понякога като видя един плагин, че прекалено е накичен, не говоря за еквилайзери, защото там си удобно, знаете, Q-фактори, чистоти, нали, генове, там нормално да има много копче, но говоря за някакъв, плагин, аз малко съм против на тези нови плагини, особено Waves, които изкараха, дето той един плагин прилича на някакъв огромен ретрофилм и про него има 10 000 неща в едно вкарани. Обикновено не е така, аз обичам да работя класически, т.е. изваждам си, ако си слагам някакъв сатуратор на канала, примерно някакъв на Slate харесвам много, аз лично ползвам ламповата му имитация от конзолите, които са му. Слагам си някакъв компресор, след това си слагам EQ, т.е. работа на отделни модули. Не обичам този тип, който слагаш един плагин и то плагин ще е за всичко. Нали? Гледам да си ги направя нещата някакси по-класически, да си ги подреждам. Първо, ако ще режа си едно EQ, после добавям цвят с много по-цветно EQ. Гледам да режа примерно основно с... Аз много ползвам като еквилайзер за рязане, много ползвам вграден еквилайзер, който е на Pro Tools. Много обичам да режа с него, страхотен е. Той в първи момент стреска, защото той наистина има много копчета, но като го разпознаеш, работи великолепно, режа и винаги после добавям с някакъв много цветен еквилайзер. Добавям нещата. И за плагин, който не бих ползвал, много са ми странни и почти тези плагини, които са еднокопчовите, но понякога като ги въртниш, те си звучат добре и окей. Ма друг път с някой го сложи, вика, ви сега как става по-дебел, то става, ама те по някакъв начин работят с някакъв режим средностатистически, а той не винаги се вързва. Но пък някой път може да се върже и тогава си ги слагаш. Всичко може да свърши работа. В крайна сметка, важното е какво излиза. Аз вече, да ти кажа, в топ 5 трудно ги събирам. Просто толкова различни неща ми дават. Сега, ако под един плагин Virtual Mix Rack-а на Slate го взема, съм съгласен, защото аз много ползвам Steam Slate. Аз съм много голям фен на неговите неща. Повече неща съм си ги купил, работят страхотно. И то вътре има всичко, нали, в него. И да кажем, един Virtual Mix Rack определено бих сложил. Със сигурност Kramer Tape е лентата, която аз най-харесвам като цвят и като насищане на сигнала. Друг кой плагин бих ползвал? Много обичам декапитатора. Много го обичам. Дори го закачам понякога и към доста силни изкривени китари. Много го обичам да го закача. Просто ми харесва. Знаете ли кое много харесвам? Може би един от най-добрите максимайзер лимитери, които много бързо могат да постигнеш някакъв ефект, това е на MCDSP. Имат един ретро лимитер. Той няма нищо общо с ел, което всеки ги качва елката, нали, и дърпа там и всичко да гърми, да дъни. Нищо общо почти с никой. MCDSP определено, това също е плагин, който бих. И най-вероятно, след казах, SSL Channel е плагина, който обожавам да работя барабани с него, вокали да работя с него. Най-вече за ударни го ползвам. Направо вълшебен плагин. С този плагин може да си смешиш едни барабани добре записани, без абсолютно нищо друго да ползваш. Слагаш го SSL Channel и нещата стават перфектни. Просто никакви проблеми. За едни барабани да си работиш. Нямаш нужда от друго. Ами, в интерес на истината, аз съм много фен на DBX компресорите. Аз ползвам 266, харесвам го. Сега, не знам към аналоговите джаджи дали спада кемпера, защото това е цифров, но за мен това беше нещо, което купих в студиото и драстично ми промени начина на работа.
И първото нещо, може би, което ще сложа, това е кемпер. Това е абсолютно, абсолютно невероятна машина, с която работя. Като преампи, може би, много ми е трудно. Всеки преамп работи различно. И, какво да кажа? Е нещо, което бих искал да имам, но този етап не съм си го позволил. Това е една миления. Има един channel strip на миления, който може да работи и в лампов, и в транзистор режим. Плановано е. Жестока работа, жестока работа. Наистина съм много впечатлен. Тествахме преди известно време тук един при мене се продаваше, искаше да го купат. И тук наблизо студио при мен едваха. За втори път минава през ръцете. Великолепна машина, наистина великолепна машина. Свикнал съм много с звука на това чудовище тук зад мене. И може да се лиша от почти всички плъгини, всички други хардуери. И когато и да си направя нещата през него, и пак мисля, че станат много добре. В общи линии, като се замисля, а за любим преамп не мога да отговоря. Апито ми звучи по един начин, SSL ми звучи по друг начин, Focusrite ми звучи, не на аудио къста мевата ламповата звучи великолепно за конкретни задачи. Просто бас при тя има невероятен лампов DI. Как да се лиша от него? Просто същевременно и с Focusrite DI е същита един от най-добрите, който е. Не знам, не знам. Много ми е трудно. Такива въпроси, затова трупам гиери. Вижте, значи, в един момент, който осъзнах, че хобито ми се е превърнало в професия, стана лошо, защото почнах да прекарам някакви извънземни часови диапазони в натъмно и стана трудно. Човек трябва по някакъв начин да разпуска. Колкото и да си обичаш работата, трябва да търси начин да разпуска. Някой пътува, трети инвестира в някакви колекции, аз така. Аз още от дете съм голям фен на комиксите. И много хора ще изненадам. Има, може би, една от най-големите комикс колекции в България. Съвсем официално ще го заявя. Аз събирам комикси, въобще взето, от как се помня. Не само български, чужди. Имам уникални комикси, които са с автографи като цяло рядко на световно ниво. Имам над 4500 комикса, сигурно, като колекция. Много ми помагат. Вкъщи жена ми едва матраши. Бях превзел абсолютно всички етажерки, допълнителни шкафове, под легла, под дивани. Но дъщеря ми, като се роди, трябваше да ги изнеса. И беше един камион, буквално един голям бус, тритонен. Имам снимки. Изнесохме комиксите. И в момента съм в едно помещение, си ги доподреждам при родителите ми. Това ми е голямата мания. Също така имам доста сериозна колекция колички Matchbox и Hot Wheels. И така разпускам. Слушам обикновено старите плочи. Аз си паза стари винили и плочи имам. Въпреки че сами аз знам каква е разликата между качествения дигитален запис и плочета. Не искам никой да се заблуждава, че плочета е много, много най-великата. Просто плочета е тъпка да се слуша. И от тази гледна точка слушам и си чета комикси и си подадам. За съжаление няма много време, не остава. Живота е много натоварен и много бързо нещата се случват и все по-малко. И сами аз забелязвам напоследък, че съм прекратил. И съвременното комикс изкуство не е това, което беше. Аз още събирам неща, които са от така наречения Bronze Age на комиксите. 70-те най-вече. Жестоко. Там е Нил Адамс, Джим Апаро, Алекс Рос. Просто красоти. Значи тук аз и в компании, като се съберем, съм казал, че някой ден мога да седна и да напиша, да не е голям учебник или книга, но едно малко книжле, което ще бъде, както има сега, хумор на Пато Анатома, хумор на лекар, и така аз мога да направя хумор на тон режисьора. По едно време бях почнал да си ги записвам, защото ги забравям с времето, но примерно от типа слиза барабани свири. Метронома направен, направили сме някакъв клик-трак, той клик-трака работи, той почва да свири, се чува по едно време, спира свиренето, защото той видимо не може да се справи с метронома. Ой, Васе, мани го тоя метроном, че ми пречи, бе. Това е култово просто, култов лаф или от типа свири, свири. Това барабанисти са големи бисири, свират и звукалисти са имало големи емоции, свири. И по едно време, ай, Васе, сигурен си, че метрономът е верен. Той е толкова убеден. Това са емоции. А други са имал случаи, вокалисти, които твърдат пее, той не може да си изпее нещата. Идва момент, в който казва,
май чинелите са фалшиви и ми пречат. Аз съвсем сериозно, момчета, да, съвсем сериозно. Чинелите, вика, ми пречат, фалшиви са. Не мога да ви опиша какви емоции. Иначе редовно случая, понеже бандите свират в едни репетиционни, всичко е набузено до ламарината, и като дойда тука и за пръв път, чуват и свират и се усетят, че някъде изобщо свират хармония, фалшиви и китариста така на басиста. Абе тук и така, бе. Защото бе, на китариста винаги мисли, нали, басиста, то е, каква разликата, нали, знаете, между ковчега и куфара на басиста, че при едното мъртвеца от външната, другото от вътрешната. Та така, китарджията, вътре, тук, басиста му казва, аз винаги така съм го свирил, бе. Ма така ли е, така е винаги така. Аз такива неща, ако взема да ги трябва да отнея цяло отделно да направим само хумористични случки. Да. Какъв съвет да дам? Аз, това с съветите, аз много, никога не съм чак толкова го обичал, защото всеки човек сам си чертае пътя, но това, което аз лично мога да им кажа, че трябва да се подготвят за много, много часове стоене на тъмно пред компютъра, колкото и да им се излиза и да им се ходи, това е. Работата е бачкане, създаване на сухо и представи, за да може като въртиш нещо, като знаеш. Знаете ли какво забелязвам? Понеже в момента ние живеем в такава страна, където свалянето на пиратски софтуер е нещо, все едно да следиш до магазин и си купиш хляб. И прави впечатление, студентите като вземат, той си качи на компютъра, защото вече всеки не е проблем си купиш компютър с някакви 7 процесор или нещо. Първата им работа е да си насвалят абсолютно всичко, което видят в по-руските торент тракери и си насвалят софтуер, който и той почва този софтуер, те всъщност не могат да работят с него. Аз, ако ви отворя, аз моите плагини съм си ги купувал и в момента, в който си отвориш, аз мога да работя с 10 компресора, 2 ревърба или 3 ревърба, 2 дилея и да кажем 1-2 чанел стрипа и още някакво различни. Обаче аз знам всеки един от тях какъв случай как работи на 100% какво прави. Те свалят едни пакети софтуер, които са с едни плагини, които са огромни страници, скролата заболява да въртиш, да намериш какво ти трябва. И той реално не знае какво да сложи. Той се лута какво да сложи. Защото не си познава нещата. Понякога има 1-2 плагина, които мога да правиш чудеса с тях, без да имаш нищо друго и те винаги работят добре. Това е цялата работа. Това мога да кажа. Трябва да се работи с разум и с отношение. Това е много важно. Не просто имам мощен компютър, защото съм събрал пари, съм си купил мощен компютър, свалил съм всички най-нови плъгини и аз вече почвам да правя си Facebook страница, студиото на Никол, примерно студиото на Драго, студиото на Еди Кой Си, почвам да правя хип-хоп. Искам да обида хип-хоп, в момент това понеже е мода. Аз вики имам студио и правя хип-хоп. Това е вече все едно, нали? Аз съм от село, имам BMW или Mercedes. И нещата поне аз така ги наблюдавам. И всеки почва да прави битове. Аз, нали, почва на тези квадратчета да натиска. Аз съм музикант и не искам да обида никой, обаче аз за мен имаш прекрасна клавиатура, тонове, полутонове, прави всичко на тях. Тези квадрат. Сигурно има страхотни преимущества, аз не съм запознат, съм последен човек, който трябва да говоря, но на мен ми е малко интересно. Пък в крайна сметка тоновете не са много. Имаш 8 тона, деца вика. 7, 8, 9 тона, научаваш ги и работи с тях. Не знам. Плюс това си има една така стратегия. Човек, за да може да продуцира добре музика, т.е. да прави наистина нещо добро и качествено, трябва да е отчасти музикант. Без значение дали има образование. Това няма никакво значение. Но не можеш ти примерно, да не свириш някакво инструмент, да познаеш какво е да сътвориш нещо. Сега по тези квадратчета, които подреждаш битове с мишката, това не го считам за музиканство, без ако искат да ми се сърдат хората, това съм окал, спорил съм в големи. Не можеш да вземеш един бит в някакъв луп плеер, да подредиш битове или на Fruity Loops там да подредиш някакви битчета и викаш аз правя музика. Ти не правиш музика. Ти не знаеш какво е тоника, ти не знаеш какво е субдоминант, ти не знаеш какво е доминант, ти не знаеш какво е 4/4. И аз затова тук малко спана в неща, които мога за много негативни неща, но това ги казвам. Не мога да възприема музика, която се твори изцяло в 4/4, нали? Или изцяло се прави от ритмика. Аз това не го харесвам. На мен не ми харесва. Музиката е много по-красива. Нали? И все пак човек трябва. Без значение да свириш на барабани, дали свириш на китара, да свириш на бас, дали свириш на хармоника. Дали... Не казвам, пак казвам, не да си професионалист. В никакъв случай. Говоря ти да се занимавал, да си ударил един соло, един фа на китарата и да кажеш, ей, направих песен, соло, фа, соло, фа, соло, фа, имам песен. Това е различно.
няма как да изискваш от среща, ако ти не свириш. Аз покрай работа си китари, басове, барабани, клавири, какво да ви кажа, акордиони, гайди съм надувал. Нали, нещата учи са с процеса на работа, да видиш какво е малко и от другата страна.